Добър вечер, приятели! Искам да направя едно съобщение, което изобщо не ме интересува дали някой ще му хареса или не. Днеска, както за предна година, е денят за жертвите от възродителния процес. Така. Искам да кажа, че имам приятели турци, цигани, евреи, албанци, грузинци, руснаци. Аз съм против този възродителен процес. Не за друго. Защото един човек, дали се казва Хасан или Христо, няма никакво значение. Този човек, дали ще чафтай кръст и ще плюи на него, пак няма никакво значение. Изобщо не знам дали знаете за какво говоря, но искам това нещо да го кажа от моя гледна точка. Както 80-те години нищо не се е променило и на тези хора, като им промениш имената ти, вярата няма да я промениш. Както и това преди много векове да чертаеш кръст, да плюеш на него, пак няма да ти променят вярата. Искам да обърна едно внимание на прословутата Тюркян чешма. Аз съм много, така да го кажа, направо съм си настроен срещу този факт. Ще ви кажа защо. Въпросната дама тръгва, знае, че там има барикада и че ще я убият. Тя се слага невръстното дете в ръцете и отива и жертва детето и така нататък. И какво става? Минават за години и ние трябва да го принесем в култ. Защо? От едната страна стоят фанатизираните милиционери, а от другата страна фанатизираните граждани, които нито и не ти знаят защо държат на тяхната си, нито другите. И не ти кажат, че вълбим, но ти казват, няма да сменим имената. Властта ти казва, смени си името и живей спокойно. Не си сменя името и отивай където си искаш.